Шо бе, Буби, шо Мама ще обало ти ви каже, не излеме нас на байла на пиджами по контейнерите по улици. Джо дома ядење нема. Ало, оператор 16. Дях сакаш една порака за тате. От тати. Тате, иди си одма дома, Буби го боле меот. Хвала. Добре, Буби, ти го знаеш тате како. А ти знаеш од кама еднаш мај си туриста по снопец. Сега ти дојде разгутен. Ти знаеш колко тежка рака има. Што ще боли тук? Море, шо работите? Си го пуштил брат ти да изпаđа надвор. Не ли рекоме да го чуваш да го пазиш да не се разболе? Не се заебавай. Карай да бегай. Де бе, тате? Сине, шо ти е мешто те боля? Ядиш ли? Яде ли, бре? Не яде нищо, ич нема апетит. Дали 3-4 пати е яден от сабаје. Те боле ли, Буби? А те боле, а? На доктор Ветели. Го однесоте ли на доктор, бре? Служаш ли шо ти зборувам? Како не одма го однесоме на доктор? Го назрато ти одма го испратиме и лачите ти изема од аптеката. О, сине. Ќе биде арно. Кажи ми, оđин има ли? Изгоре од оđин, 40. Си искам аз го мачкате? Шо, фајде бе, тате. 4 пати го измачкаме од сабаје. А лиже. Не може лекот да се фане. Ти не ли разбираш? Когато ти го оставам, трябва да го пазиш, да му дадеш да яде, да го облечиш. Не гола половината надвор го пущаш да излева детето. Добро. Ако сич, ако. Оди види некој звоне там. Шо ти е, бе, сич? Не боле. Те боле, а? Ще види. Хлеба да апиш малко. Тати, че Блажо комшията дойде. Добър ден! Комши, пали дойде? Шо трябва сега? Я дойде малко, ако може да ви дадете от това месец, това ми дойде комши. Не верно ми да дола. Дет си, онди ден това пола бише едно дай му се замезат. Те пола бише, че го вратам аз? Не, ден за пола бише, че го врачиш. Добро. Шо с тия момче става, не? Се разболел много прелаката, много шета на улицата. Како нема да стине, нещо го боли там, цел ден топката, брекат надвор го гледам на майка тука, после вода пие ладна. И навечер по кафики, кой знае дека излеват. Ти ком ще ти стегнеш малко, много си изпушила, бе, знаеш. Ти мене че ми кажеш. Бегай там, ай оди в подробен готова. Добър ден! Сега сто дека от подробнат ли? И аз с бая трябва да идам. Приятно! Боле ли си, не? Боле, а? Тате, вече Блажо много зачесте ми вчера яйца, днеска меса ми го... Море, то не е твоя работа, ти не се меше, ти го кае важи рак, така ти да кажи. Тате, твой лачи го Че пресвисне детето. Ена го иде. Че пресвисне детето. Тате, студентайка ни иде, бе, вие. Това детето ваше ли е, бе? Абе, много бързо търча това, бе. Бързай. А и по дърва скока много. Едва го фатих. Седи. Четворица на тросата. Де бе, майстор, де полека сега. 265 динара казва. По една ракия ки даваш? Че да, защо да не дам? Ракия ли е проблем? Не пием ракия. Море, колко път си рекал да не тръчиш, че сега и някого? Затвор, че леж метите за тебе. Я призначи за играчите на бата. Дай лачите да видам. Воа 3 пъти предия ден, че му го давате. Воа иде 3 пъти последния ден. А воа пише тука половинка, ви че му дайте цела ударна доза да виде воа. Цело и да го ококорите одма. Разбирате ли? Да. Слушна ли си, не? И аз сега чудам на работа, на майка ти вече, че ви кажеш по-лесна храна да направи. Едно бишенце до 20 кг, не повече. И сега айде гледайте го, брат, и много чото да гледате вече. Тата, ничи колко карайме, терати. Що ни требеше, що го викар. Виж колко се изнервира. Ничи колко карайме. Хайде, бе, брат. Опа.